Започнаха да отпадат така лека по лека, един по един кандидатите за 6-то място. Само преди седмица бяха 7 отбора, сега изглеждат като да останаха само 3. Борнемут, Брентфорд и Брайтън след пораженията на Челси и Фулъм и равенствата на Евертън и Съндърланд. 3 отбора събрани в 2 точки и Брайтън трябва задължително да се върне към победите, след като нямаше никакъв късмет и изпусна света в миналия уикенд срещу Нюкасъл. Сега посреща последния Улфс и тук чакайте, освен 3 точки, могат и да си подобрят и головата разлика, защото и до там може да се стигне в битката за шестицата. Единица с поне 3 гола в матча. А шестият в момента Борнемут по същото време гостува на Фулъм в серия от 15 поредни двубоя без загуба. 4 точки разделят Борнемут и Фулъм, но като форма, моментно състояние и увереност, черешките са далеч напред. Борнемут да не загуби на Крейвън Котидж и в матча да има поне 2 гола. И накрая от 17 на Stadium of Light Съндърланд срещу Манчестър Юнайтед. Черните котки пуснаха 5 гола от Нотингъм в последното си домакинство и завършват разочароващо, иначе прекрасен сезон. На теория все още не, но с победата над Ливърпул червените дяволи на практика си гарантираха 3-то място. Но пък Майкъл Карик знае, че всеки мач от тук до края на кампанията е с огромно значение за него, за да получи поста и за постоянно. И двата отбора да отбележат ми се струва най-вероятната опция тук, защото очаквам някаква реакция от Съндърланд след онова ужасяващо представяне срещу Нотингъм. Вижте цялото видео в YouTube канала на Бетано България.